Имало едно време. А вече знаете, че в приказките едно е равно на всяко и всеки. Един момък. А щом имало момък, значи без мома не може. Родили се момата и момъкът и расли в двата края на света. А докато расли, се предчувствали един друг и всеки очаквал другия като своя купняна половинка. Юнакът бил огън момче. Силен, смел, решителен, пълен, препълнен с енергия. Станал най-личният момък на селото. Побеждавал в работа, побеждавал всички момински сърца. Не познавал загуба и почивка. Гледал гордо и надалече. Девойката пък била блага, нежна, кротка, мила, търпелива и смирена. Красива била като бистра капка роса, отразила немирните слънчеви лъчи. Покорно свеждала поглед, като срещала лакомия взор на момците. Много жадни кандидат жених имала момата капка. Много девойки гаснали по момъка огън, но всеки от двамата усещал, че другият, половинката му е някъде другаде. Но всяко нещо си има своето точно време за случване. Ето, че дошъл денят, в който личният ергенин решил да тръгне по света да намери своята половинка. Точно в този ден девойката се събудила с усещането, че нещо се случва. Не знаела какво, но вътрешният ти глас, а тя умела добре да го чува и подсказал, че наближава денят, в който преливащото й от любов сърце ще може най-после да се отдаде и да напои напуканата от жажа за обич душа на мечтания мъж. В тази ранна утрин юнакът напуснал майчиния дом, за да си търси любимата, а девойката, водена от вътрешния си глас, хлопнала портата на бащината къща, за да посрещне по пътя любимия си. Тръгнал момъкът накъдето му видят очите. Те препускали към хоризонта, а той преследвал взора си. Тръгнала момата накъдето е повело сърцето и кротко го следвала. Дълго вървели, все пак тръгвали от противоположните краища на света. По едно и също време, стигнали до една гъста гора. Тъмна била гората на сенките. От десния край на гората навлязал момъкът, от левия – момата. Вървели един към друг в тъмното и страшното. В началото нищо не виждали, но очите свикват полека да виждат и в мрак. Не щеш ли, макар че само на нас ни се струва, че не щем, към момъка се приближил в тъмницата един старец и му рекал: „Ела с мен, ще ти покажа това, което търсиш.“ Момата пък била пресрещната от една старица, която й прошепнала същото. Повели ги към една къща в средата на гората. Много ями и остри камъни имал по пътя. С много трънливи храсти ги предизвиквала гората. Юнакът трябвало да се навежда, за да ги избегне, а девойката да ги прескача. Така ги съветвали старците. Падали, ставали момъкът и момата и най-после стигнали заедно с водачите си в къщата. През десния вход влезли момчето и старецът, през левия – момичето и старицата. В къщата имало само една огромна стая, по средата на която имало стена с врата. „За тая врата е това, което търсиш“, казал старецът на момъка. Същото рекла и старицата на момата. „Но ще може да я отвориш само след едно изпитание“, заръчали двамата старци на младите. Къщата била пълна с джуджета, подскачали навсякъде, вдигали шум, лудували. „Ще трябва да изпълняваш безпрекословно всичко, което ти наредят джуджетата за 3 дни“, рекал старецът на момъка. „Ще трябва да ги накажеш да ти се подчиняват и да изпълняват всичко, което им наредиш за 3 дни“, казала старицата на момата. И старците изчезнали. Започнали най-трудните 3 дни в живота на младите. Момъкът трябвало да мълчи, да се подчинява, да се научи да прави компромис със себе си, да е търпелив, грижовен, съчувстващ. Гордостта му обаче не му позволила да се пречупи. Не пожелал да се научи на смирение. Девойката пък трябвало да нарежда, да наложи волята си на немирните джуджета, да решава смело, да командва и да раздава справедливост. Кроткостта й обаче не й позволила да се пречупи. Не успяла да се научи да отстоява волята си. Накрая на третия ден старците се появили огрижени. Решили да се разменят. На момъка се явила старицата, на момата старецът. Прошушнали им: добре, съдбата винаги дава шансове, но не винаги ние ги разчитаме като такива. Ще ти отключа вратата за 3 минути. Зад нея е твоята любов. Използвай добре този шанс. И така, срещнали се младите пред огнището. Нещо трепнало дълбоко в душите и на двамата. „Ела тук веднага! Коя си ти? Какво правиш тук? Отговаряй!“ заповядало момчето, което така и не се научило на смирение. А оплашеното момиче, което не се научило да отстоява себе си, се отдръпнало мълчаливо със свита душа. Не се познали. Тя си помислила: „Не може той да е моята любов. Колко е кръвосърдечен, той ще ме бие.“ Той си помислил: „Та тя няма, не може да е моята любов. Не може да ми я подкрепа, що ме толкова страхлива.“ Тогава юнакът чул в ухото си думите на стареца: „Не си готов за своята любима, защото все още си само половина, която знае да настъпва.“
Не си готова да си му любима, защото все още си само половина, която знае да отстъпва. Това пък били думите на старицата, прозвучали в ухото на девойката. В този миг къщата изчезнала. Изчезнали джуджетата и старците. Останали отново сами в тъмната гора младите, без да се виждат един друг. И си тръгнали. Всеки към своето село, към двата края на света. Той тръгнал надясно, тя наляво. Разминали се. Но съдбата понякога е по-упорита от нас самите. Когато отказваме доброволно да научим някакъв урок, тя ни праща ситуация учител, която ни го преподава на сила. Когато се върнал в селото си, момъкът установил, че е изгубил всичките си богатства, защото пожар бил изгорил цялото село. Наложило се да започне от нулата и да чарокува и слугува, за да има с какво да се храни. Нямам друг избор, мислил си момъкът и не си давал сметка, че сам е направил и този избор. Така съдбата, която ни обича най-много тогава, когато ни се струва, че най-много ни мрази, го научила на истинско смирение. Момата пък, като се прибрала, разбрала, че е изгубила родителите си и се наложила сама да гледа и да се грижи за всичките си по-малки братчета, да взема решения, да рискува, да командва. Така се научила на борбеност и мъжество. А когато си научим уроците, ситуациите учители си отиват. Станало така, че пак се замогнал момъкът, но вече познавал страданието, а следователно можел да изпитва и състрадание. А момата пък отгледала братята си и познала силата и смелостта у себе си. Тръгнали пак да се дирят. Съдбата винаги дава пореден шанс за разлика от нас самите, които не винаги решаваме да си го дадем. Пак се срещнали в гората. Този път се познали. Едва когато женското в него и мъжкото в нея покълнали, те може ли да продължат в една посока, защото само тогава може ли да се обичат истински, цели, а не заради това, че другият е липсващата част от нецялата им същност. Половините вътре в тях се били срещнали. Момъкът признал жената вътре в себе си и бил готов да обикне жената отвън. Девойката заобичала мъжа в себе си и била готова да се довери и на мъжа отвън. Вече не били враждебни един към друг заради потенциалната възможност после да се изоставят и да останат неможещи една без друга половини. Сега може ли без другия, но искали да бъдат с него. И заживели щастливо заедно, защото разбрали, че половин плюс половин не правят едно, а едно плюс едно е равно на едно.